Studio i Stock. Grynaren. Според хората, криминала се е променил. Твоя е сменил, от целта се отдалечил. Нека да ви кажа нещо. Кримина е ту, кримина е рапър. Без огризения, нека музиката да говори вместо мен. Аз ще пия и ще пия, докато не изтрезнея. Нека да припомня, кой е криминала? Човек, който от много хора се уважава. Нападнат, оставя дълбока рана. Не забравям кой какво, как и защо е казал. Аз действам, не приказвам. На улицата ме уважава, защото купувам хора и ги продавам. За убийства не съжалявам. За постъпки не отговарям. Далее сте от истината, дами и господа. Качен съм на сцена да разкажа няколко неща. Аз съм криминала, улично псе. Твоето мнение въобще не ме е бе. След дълго размишление за твое интелект и твоето образование, ще се познаваме от разстояние. Не ми ходи с този поглед, тази походка. Двамата знаем, че се крие отдолу пука. Освен да поемеш този десен и в болницата да ти кажат, еми куршума е още пресен. Заставам гордо за тези думи. Не ме е страх от бой и особено от тези куршуми. You feel me? При мен е малко по-различно ве. Номерата не минават, глупаци не се съжаляват. Според мен всеки човек има самочувствие. Дали е покрито или не, има обяснение. Не ми прикай на уе, да не се наложи криминала да дойде и да те смаже. Дълбоки размисли от глупаци. И за спор да чувам от пушачи, шибани хлапаци. Издържиш ли един ден в моя свят, ще те направя богат. Пръднеш ли на криво, става сакат. Оу, думи хиляди по моя адрес. Пощата ми е пълна с известия. Нека тези известия да се превърнат предизвестия, за да не се налага да има тежка физическа разправа. Не си дама с красив фейс, ти си курва, която се вози в дълъг крейс. Между другото, дърнем на бит на Black Case. Аз съм тук, а теб те няма. Аз какво да напрача? Тази шибана държава никой не успява. И после нямало права. Как ще има като нес от парламента? Ние да ви писна, ми да приказвам. Нека да приключваме. Ха?